Здравейте на всички, пак съм аз. И сме в настроение да цъкаме игри, списал правя клип след клип, поне за сега. Без това няма какво правя, скучая. Играта е Dark Messiah. Към края сме. Едно много яхте нива, сега тук идва в момента да се пречиствам от тая Гзана. И ще го направя. Понеже не ми отърва смисъл, искам да използвам другите оръжия. И ако трябва, даже ще направя още едно клипче, как завършвам и с другата, ама май няма да е голяма полза, но за всеки случай. И така, добре, дайте да не са кой ще стане тук. Минимизираме това, влизаме тук. Нулираме тоя. Типа къде отиде. Така, започваме. Окей. Стопчето. Може би не. Smells like dragon magic. You can't possibly want to go in here, my love. Enter and be uplifted. Set aside your demonic nature and feel the blessings of Asha as sun on your face. I'm Delan. Liana told me about you, Seraph. Come in. Това е човек на Лиана. С други думи, близате в църквата, за да се очистите от тая гадина. Stop that! Liana warned me of this. Предивате. Смачкам фасона, искаш ли? No, Seraph! I'll stop you! You can't kill me! Seraph, master, I'll do anything you ask. I'll be yours forever! Веднъж влезе в водата, тя си отива. You can't do this! Stop it! Stop it or else! The light! It's tearing me apart! I'll burn your soul for this, my love! I swear I'll have your soul! What have you done, my son? There will be a reckoning for this! A reckoning in blood! If you
You have indeed proven yourself worthy. For abandoning the temptations of the unholy fire, I grant unto you a gift of pure light. Use it well, Sarath, son of Isabel. Use it well. Who are you? An ancient enemy of your father's. Now, go forth and reclaim the skull of the seventh dragon, ere the world end in ash and flame. Къртиш и това плюс 7, другия колко беше? Чакай само да видя къде отиваш, къде си, бе, къде си. Абе, тук трябваше да има някакъв лъг, бе. И не сме го взели. Или аз нещо съм се объркал. Добре, това, това и тая просто тия. Не ми трябва. О, какво е това? 14 plus. Ама това тук вече нямам думи. Тия също не са лоши. Но... Така. И сега вече няма как да използват нито другия молот, нито самата вода. Няма вече да чути въобще. Това беше крат нея. Тя са много хи, издържат. Както и да е, сега вече сме само ние. Да ви покажа колко е силен той. Ето не, че преди не го правихме, но... Опа! Тайме! Sword. I can fight. You'll get a chance to prove your valor soon enough. And if you hold still and let me heal this, you might even live to tell about it. Look out! Here they come again! Ghouls! Flanking on the left! Drive them back! Имаш още няколко
Сарат е там под мост. Ако не се лъжа. Само се чуя това дишане. Ако куче. Саше е всичко зелено. Това е хубаво, че ги сваля. И вече съм заразил коронавирус. До. Knock it off. Три, ти базикаш ли си? Мояк щит. Та няма. Тук нямаш ли нещо? Да, не. Ето както вече забелязахте, Кзана я няма. Айде, тук пак има една скрита яичка. Пускате един... една стрелица горе. You made it this far. Let's see if I can get you inside. What was F with you this year? Как така ко? Капитан. Фанат, на голова. See the grid? Yeah. I'll open it up for you once you've raised the water level enough. Then I'd better start the water. That's the valve over there. You'll need to turn it and open the flow. Once you've got that going, I'll open up the grid, and you can get inside. Fair enough. Така. Една отива. Сега. Номерото на тази повърза да върнем вратата. Трябва да пуснем водата, да напълним канала. Когато се отиваме детем, а той ще отвори вратата, за да мога да влезна. Просто. Обаче тук... Нали се също, че не мога да съм сам. Слаби са, храната също нищо не става от нея.
Имаме тук. Палка е. Имаме един арбалет. Just what I was looking for. Too bad I can't carry one with me. Here's a winch, but what door does it open? Придърпаме едно от тия тела. Малко ще кръщи.
afraid you wouldn't make it. I wouldn't go through with it. I'm so happy for you. For us. Hurry on. I'll come as soon as I've rested. I've been fighting Necrolords all over town. I promise I won't make Arantir beg for mercy until you're there to hear it. Chapter 10. Almost done. Добре. Така. Сейваме си тук. Load game. Save. Така, сега вече по този път вече излизаме. Save, don't save, все тая. Така, надявам се, че ви е харесало. На мен ми хареса, не знам. Ох. Сега съм се хванал. Какво беше сега? А да. Благодаря за вниманието и чао за сега. Скоро. Бай!